Тати ще пише буквички. Гледай сега. Браво, мама! Кари чисти. Кари чисти. Браво! Кари чисти. Да, гледай там, мамо, какво пише тати. Браво! Браво, мама. Кари чисти. Браво! Коя буквичка, мамо? В. На кого, мамо, е буквичката В? На Бълви. Браво! Чисти, кари чисти. Г. Браво. Браво! Зато нали знаеш как го пише? Не, мамо. Коя буквичка? Как, мамо? Д. Гледай. Д. Д. Тя не я знае тази много. Чисти. Д. Точно така, мамо. На кого е буквичката Е? На Диденчо. Точно така. Браво. Защото не знаеш как. Три черти през средата. На Тати. Как се казва на Тати буквичката? Ж. Браво, мамо. Ж. Точно така. Кари чисти. На Тати. На баба Ини. Как се казва? З. Точно така, мамо. На баба Иба. Да, мамо. Браво. Ръкописно. Не, ръкописно. Не, е кратко, мамо. Коя? И. Точно така. И. И. И кратко. Браво, мамо. Чисти. Кари чисти. На Карика. На карика. Браво! Тази? Не, У, мамо. Гледай. Л? На Лизи. На Лизи, мамо. Лизи. На деди Мани М. Браво, мамо. Да. Браво, мамо. Чисти. Коя, мамо? Не. Гледай хубаво. На мама Ники. Коя е буквичката, мамо? Н. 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 Не П, мамо. Н. Н. Точно Браво, така. Мила. Н. Чисти. Браво. Браво. Тази ти са окей, тази. Коя, мамо? Ми П, разбира се, ти я знаеш, мамо. Браво. Тази я знаеш. П, мамо, да. На Войчерачи има коя е, мамо, буквичката? Р. Кари чисти. Да. Кажи Р. Р, да. На Войчерачи. Не Г. С. Точно така. Не е Г. Винаги първо изказва Г. С, мамо, да. Та се бъйка. Коя, мамо? Не. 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 Не, мамо. Не. Не е П, мамо. Винаги я бърка с П. Не, мамо. Т. Т. Точно така, мамо. На дядо Читачо, колкото го казвам. Да, на дядо Тачо, мамо, буквичката. Трябва да я запомня. Тя наистина така, като е на някой ги запомня, може би по-лесно. Не така, тати. Остро с три. Не, така не я знае. Не. С три така, с остро я напиша. Острото игра. Да, игра. Така. Мамо, точно така, браво. Да ти изям муцуната хубава. Ф, мамо.
Горе-долу. Не, мамо, Х е другата. Тази е Ф. Ф. Айде, чисти. Чисти, мамо. Сега ще напишем Х. На 2 годинки си, да. Точно така, мамо. Браво. Не, навъж не. Карай чисти. Циц. Тя така и вика, да. С. Точно така, мамо. Чисти, карай чисти. Карай. Цец. Ч, мамо. Тя така им вика, цец на тия двете. Ч. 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 Не, мамо. Не. Коя, мамо? Ш. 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 Точно така. Ш, мамо, точно Карай така. чисти. Карай чисти. Чистия, мамо. Чакай. Чакай. Айде, ще почисти това тук, че не стана. Не, мамо. Като... Ща. Точно така, мамо, като щипка. Като щипка. Ща. Да, мамо, браво. Карай чисти. Така, щипка. Ща, мамо, браво, да. Браво, Айде, чисти. браво. Виж, мамо. Точно така. Ер голям. Ера голям. Карай чисти. Като ти кажа, умира от смех. Точно така, мамо, браво. Малко, мамо, браво. И още има, мамо. Карай чисти, още две Не е има. готово, има още. Карай чисти. Още две има, карай чисти. Не, не дели, мамо. Не, мамо. Ю, мамо, не е яо. Ю. Точно така. Браво. чисти. Се сеща, знаеш, защото... Чисти, мамо. Браво, зайко. Да, мамо, ю. Я. Браво, мамо, браво. Това Не, беше навъж цялата ръчи, мамо. азбука. Браво, мамо. Ти на колко годинки си, мамо, и знаеш азбуката? На 2. Браво. Браво, мамо. Браво.